Каос го знае то, Гошо от почивка. Той го знае. Каос, ти го знаеш то. Путката майна. Какво бе? Брат, потна. Моля! Това ще е потна, бе! Чакай видим. Бата, много забавено, то наистина е забавено, гледай. Гледай там. Гледай всяко чемпо. Чукай. Слушай сега. Ама гледай там моето. Гледай. Гледам. Гледай. Викаш потна, бе! Стара песен, Туйче. Споко. Гледай сега. Не! Няма да. Аз заради него те открих. Да. Той заради... Аз имах такава песен, бех служил на Бойко ли, на кой, и той ме откри благодарение на нея. Каос. Съжалим. Къй сега? Колко следа? На носа ли вика пасата пак? Не, чакай. Гледай лаптоп. Путка. Вагина. Гледай сега. Как гледаш? Това ли беше смешното? Видях ме, брат. Какво бе? Само как се смя. Не, така ще го върнеш назад. О, ти го върна вече. Я го върни на... така, на живо. Бях забравил тази песен, бе, стара е доста. От преди 8 години. Оф, нямам газове този път. Как се смееш? Левото Мадон. Гледай сега. Не стига, бе. Искаш ли да станем и да поиграем малко? Какво бе, брат, бега, че ми е пълен стомах. Добре, айде да ти минем. Ти се държи за главата, викаш, то не е добре. Чукам, путка, ще ти спукам. Васил с нея.